От държавното предприятие и ръководство на въздушното движение увериха, че осигуряват безопасност на полетите и жителите на Варна не трябва да се притесняват от ниско прилитащите над града самолети. Изпълнението на полетите се извършва по схеми, съгласувани с главната дирекция Гражданска въздухоплавателна администрация и с авиационните оператори, които осигуряват безопасна траектория на полета и използват всяка възможност за заобикаляне на гъсто населени райони, промишлени и забърнени зони. Местоположението на летище Варна и разположението на населените райони на града са обективна дадена Ориентацията на пистата за излитане и кацане е такава, че при подход за кацане от източна посока самолетите неизбежно преминават над населените места. Съгласно утвърдените и публикувани стандартни схеми за отлитане в източно направление, допълнително са въведени оперативни ограничения и изисквания за полетите с цел намаляване шума над варна. Използването на едното или другото направление на пистата за излитане и кацане на летището е в пряка зависимост от посоката и скоростта на вятъра, температурата на въздуха и специфичните метеорологични явления в района на летището. Взимат се също предвид теглото и скоростта на въздухоплавателното средство, хълмистия терен и други фактори. От оперативна гледна точка за осигуряване безопасността на полетите е невъзможно едновременното излитане и кацане в западна посока. Насочването на излитащите срещу кацащите самолети противоречи на правилата за полети и не е безопасно. Това налага част от самолетите да преминават източно от летището над населени райони на града. От ръководството на въздушното движение увериха, че контролират стрикно спазването на установените процедури и схеми за провеждане на полети, включително и процедурите за намаляване на шума над Варна.